параметрите на гласа и окото на художника. Живот, изпълнен с признание и обич. Още с първата победа на международния конкурс за млади оперни певци в София, оперната легенда Тоте Далмонт, партньорката на Шаляхин, предлича на млади обезели в световия. Сега вечер в Парма, Сирина Ези, живее като скъп спомен за деца, извървява своя славен път, удостоена с наградата за Златен Берет. Тази вечер българският бас, певец и художник Никола Козелев, глайва публиката с гласа Орка, който придава живот на славата. Промъква се между кънтите на преживяване в едно незабравимо